Ето кой ще спечели световното, поне според нас. Ти за кой си? Бе, ти кажа честно, аз искам, айде Меси вече го спечели, искам този път, като за последно 10, Кристиано Роналдо да бъде черешката на торта. Това ще бъде най-хубавия завършик на... Аз мисля, че за него това ще бъде най-хубавия завършик, след като спечели, каквото можеше да спечели. Единственото, което му липса, може би е световното първенство. Да. Знам, че ще бъде трудно, но Португалия е един сериозен, стабилен отбор, дисциплиниран, с много силни футболисти. Мисля, че моето мнение, имат много силни единици. Единици са много силни сега. Ти ги следваш по-така отблизко. Аз малко по-така, нали, в страни гледам Милан, тъй като те са ми най-любими отбор, преди ги следях много, но това, което ми прави впечатление винаги от Рафа Ляо, е, че е зверски непостоянен. И не знам, ако се разчита на него, трябва да стискаш палци да му е ден. Защото това момче, ако му е ден, няма такъв футболист. С такава лекота играе. Аз мисля, че Андонка с присъствието си, когато отидеш на национален отбор на Португалия и имаш такава емблематична фигура, легенда като Кристиано Роналдо, залога се различен. залога се различен и отговорността и мотивацията, която той прилага към тези футболисти, към отбора. Аз съм сигурен убеден, че всички футболисти, които да кажем, не са били постоянни, ще дадат всичко от себе си. Аз мисля, че да. Мое мнение. Съвременния футбол, искам ти кажа, Андонка ще има много големи изненади на това световно първенство, които най-малко сме очаквали от тези отбори. И другото, което е вече всичко е много изравнено по сили. Отбори, които са, да кажем, средно ниво. Много се противопоставят срещу всеки. Абсолютно. Да, и аз така си мисля. Аз мисля, че ще има големи изненади. Ти казваш Португалия, нали така? Аз казвам Португалия, да. Заради Кристиано, защото... изпревари, да. аз също щях. Окей, не. Със сигурност казваме го тук. Казваме го тук.